Знаеш ли, че хормоните по време на бременността могат да доведат до опадане на косата и до чупливи ногти? Знаеш ли го? Ето защо ми падаше толкова много косата в началото. А знаеш ли, че риска за инфекции по време на бременност е по-голям? Не, естествено, че нищо не знаеш. А знаеш ли, че метаболизма се забавя? Да, всъщност знам и имам... Знаеш, много знаеш. Всичко това го разбрах по трудният начин. Знаеш, че задържам вода. Изпитвам дискомфорт. През 2 седмици ходя на маникюр. Какво е това? Това е твоето и на всяка бременна жена спасение. Бактологи са направили процесът бременеене лесен с няколко вида пробиотици, за да се чувствате по-добре. Ето гастробаланса е за метаболизма ти, за да може стомахът ти да се чувства по-добре. Фемин е за предотвратяване на инфекции, а бюти е за коса, кожа и ногти. Чак сега се сети. Аз утре ще родя. Не можа ли да ми кажеш малко по-рано? 8 месеца чакане. Трябваше да стигнем до този резултат. Казва се благодаря.